Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще ви срещна с Карина, която работи в спешното за IT проблеми. Кари, здравей! Здрасти! Ти решаваш спешните проблеми в IT отделението, така ли? Точно така. Аз съм Helpdesk агент в KBC Global Services. Аз и моят отдел се грижим за колегите от България и много други държави да разрешаваме техните IT проблеми, свързани с техните профили и апликации. Коя е най-интересната част от твоята работа? Имам възможността да разговарям с хиляди колеги от различни части на света. Какви са предизвикателствата, свързани с твоята работа? Всеки ден има различни предизвикателства. KBC Global Services работи с много различни апликации. Нашия отдел е длъжен да е up-to-date с всяка една от тях и да можем да решаваме техните проблеми. Кой ти е любимият бенефит, който KBC Global Services предлага? За момента е мултиспорт картата, но с времето 100% ще се възползваме от жилищния кредит. Който е на преференциални условия. Да, точно така. А кое е ти любимото място в офиса? Любимото ми място е отвън на беседките. Там се събираме с моите колеги през почивното време и разговарям по всякакъв вид теми. И разпускате. Точно така. Кари, много ти благодаря. И аз.